Нощ, магически блясък, усещане за красота. Това е приказката за пътя на една малка електрическа искра до симфонията от светлина и история за хората, които са й вдъхнали живот. Всичко започва от Самоков, в един завод в сърцето на Рила, който над 52 години е символ на иновации в сферата на военната и гражданска електроника. Мечта за много професионалисти в тази сфера. Едва ли преди 6 месеца Евелина Накова си е представила, че ще бъде част от монтажния цех на завода, мястото, където от десетки отделни елементи се сглобяват високотехнологичните LED осветителни тела. Но регистрира се в бюрото по труда и специалистите там и предлагат работа по схемата Младежка заетост по оперативна програма Развитие на човешките ресурси. Аз избрах за тази програма от бюрото по труда. Точно същия ден бях на подпис. И така разбрах, че ще има програма и след няколко дни ми се обадиха да отида и ме наеха. Виолета Димитрова вече 37 години е радиомонтьор във фирмата, а Евелина е поредният млад човек, който тя е обучила. Евелина се научи бързо. Много добра момиче, много добре се справи с работата. Отговорна е, справя се идеално. Самата Евелина е приятно изненадана от топлия прием в завода. Едно от обясненията е, че фирмата изпитва остра нужда от кадри, казва изпълнителният директор на дружеството Петър Георгиев. Много трудно е да се намерят стругари, фрезисти, инженери. От специалната електроника сме една от най-добрите фирми в света в производство на радиосмутители. От година и половина го разработваме. Един модел на водороден генератор, с който, поставяйки го в автомобил, намаляваме разхода на гориво с около 30-35% и намаляваме вредните емисии, които излизат отзад на въздуха, до нула. В завода работят 400 души. Повече от 1/3 са в близка до пенсионната възраст. Застаряващ състав, има необходимост от подновяването на персонала, време за да се подготвят, да се обучат хората в практиката. На помощ идва схемата за младежка заетост по оперативна програма Развитие на човешките ресурси. През септември 2014 година фирмата кандидатства по мярката. На 17 юни 2015 година се сключиха договорите за безвъзмездно финансиране и съответно трудовите договори с младежите. 24-годишният професионален спортист Даниел Иванов е един от 9 младежи, които започват своя стаж във фирмата. 20 години съм в ските, в смисъл тренирах ски, но с течение на обстоятелствата всичко приключи. Разбрах, че има програма по младежката заетост. Даниел попада в завода след като е насочен от бюрото по труда. Експертите там на практика са изиграли ролята на трудови посредници между работодателя и кандидатите за работа. Сега Даниел е термист, човекът, който изпича уникалните за България феарити, пиезокерамика и стеатитова керамика, елементите във високотехнологичните радиосмутители и LED осветителни тела. В продължение на 6 месеца неговият ментор Венета Попова го въвежда в тайните на професията. Моето желание, доколкото разбирам и неговото, е да продължи да работи тук и да се занимава с това нещо, защото наистина в един момент ние ще си отидем от тук и би трябвало да има млади хора, които да поемат тези производства. Историята на 25-годишната Силвия Славкова е по-различна. Учи висше, става майка, след това се сблъсква с трудностите при намиране на работа. Бях 2 години майчинство, след което се записах на борсата. Година по-късно те ми се обадиха и ми казаха за работата. За нейният път от бюрото по труда до маркетинговия отдел разказва менторът и Албена Пенева. Предложиха ни да обучаваме нови лица, младежи за 29 годишна възраст от бюрото по труда и аз се съгласих в нашия отдел да постъпи такъв човек. Късметът се усмихва и на 27-годишният дипломиран икономист и експерт по бизнес икономика и управление на човешките ресурси Борислав Лазаров, след като в завода внезапно се овакантява длъжност в отдел проекти и търгове. Месец и половина някъде бях в бюрото, след което ми се обадиха и ми казаха, че има свободно място. 99% от продукцията на завода в Самоков е за износ, но дори и само процентът реализиран у нас чрез светодиодното сградно и улично осветление вдъхва нов живот и дава нов облик на българските градове и архитектура.
А възможността за постъпване на нови хора благодарение на схемата за младежка заетост по оперативна програма Развитие на човешките ресурси дава шанс на фирмата за увеличение на продукцията и печалбата.